Футболистите. Неделев бе избран за втори път от своите колеги за най-добър футболист в първенството. Негови подгласници станаха голмайстора на Левски Станислав Костов и ветерана Георги Илиев. След края на церемонията Тодор Неделев разкри, че в България освен за Ботев би играл и в ЦСКА. Тошко, втора поредна награда, как се чувстваш? Чувствам се доста добре. Това да те оценят колегите ти е за мен най-ценната награда. Това значи, че се представям добре и моите колеги го оценяват. Радвам се от тази награда, че е печеля за втора поредна година. Надявам се за напред, естествено, да това нещо да се запази. Чувстваш ли се по-добър от миналия сезон? Аз не обичам да давам оценки за себе си. Чувствам се в прекрасна форма, така че се надявам единствено да съм жив и здрав и да продължавам да надграждам. Сезона свърши, но сега пред теб предстоят и мачове за националния отбор. Какво очакваш от срещите с Чех и Косово, нов национален секционер? Надявам се естествено да вземем максимума от двата мача, да победим и двата мача. Имаме доста време така да се подготвим, да разузнаем отбора на Чехия, защото вече играхме с отбора на Косово, но естествено първо мислим за мача с Чехия. Единственото, което се надяваме, естествено да вземем максимум. Ботев се наложи вече като един от най-големия лидер, любимец на феновете. Готов ли си да си лидер и в националния отбор? За мен, който играе в националния отбор, всеки е лидер, който излезе на терена, всеки дава максимум от себе си, така че всеки матч излизаме 11 футболисти и се бием не само за себе си, ами и за България. Усещаш ли, че вече си достигнал своя таван на развитие тук в България след втората поредна награда и вече е време за трансфер в чужбина? Може и така да е. Надявам се през трансферната прозорец да има оферти, да излезе някоя хубава оферта и да си пробвам късмет отново в чужбина. Или играл за друг отбор, някой от грандовете, ако не си в бот? Казвал съм го. Освен в България, в Ботев, аз другаде нямам желание. Ще ти помогна ли за хубав трансфер? Това, че за теб трансфера не е на всяка цена, нямаш нищо против, даже ти е хубаво да продължиш в Ботев. Не знам дали ще ми помогне. За мен е най-важно да държа един добър ритъм, да играя на високо ниво. Естествено, ако за националния отбор направи добри мачове, така че има доста къде да ме гледат от чужбина. Единствено, трябва само да съм жив и здрав. Треньорска промяна може ли да те отблъсне от Ботев? Не мисля. Скоро се появи информация, че е имало две оферти към тебе от ЦСКА, но си ги отхвърлил. Така ли е? И защо, ако да? Наскоро оферта от ЦСКА имаше, може би преди година и половина. След това само излизат по медиите, че ЦСКА ме иска, но нито са говорили с Ботев, нито с мен, така че конкретно оферта от ЦСКА има преди, може би, година, година и половина. Ако има, били се замислил поне? Не мога да кажа. Казах, че единствено ще игра за Ботев. Казвал съм и друг път, единствено ако Ботев няма желание да ме имат в редиците си, единствено бих играл за ЦСКА следващия отбор. За най-добър треньор бе избран Илиян Илиев от Черно море, като след него останаха Красимир Балъков и Николай Киров. В този момент бих заменил всякакви награди. Радости, които сме изпитали тая година, са само с едно нещо, да това, което се случи при нас, да не се беше случило. Така трудно е да се говори и затова спираме на тук. Наградата за най-добър млад футболист отиде в големия талант на Черно море и българския футбол Мартин Минчев. Той изпревари преотстъпени от Лудогорец на Дунав Мартин Ковачев и Валентин Антов от ЦСКА. Поздравления за наградата. Със сигурност, ако се върнеш назад, може би няколко месеца или в началото на сезона, едва ли си го очаквал? Не съм очаквал тази награда, изключително съм щастлив и тази награда само ме мотивира да продължавам по същия начин. Голмайстора на първа лига Станислав Костов получи статуетка за 24-те си попадения в шампионата. Много съм щастлив, че днес съм тук, за първи път не. Радвам се, искам да благодаря на моите съотборници от Левски, че просто аз завършвах атаките, те ми подаваха и така тази награда и за тях. Надявам се през следващия сезон да заменим тази награда с една титла или купа. Марселиньо бе отличен с наградата за най-добър футболист според Instat Index. Приз за Трифон Иванов, който се дава за показани мъжество и характер, спечели защитника на ЦСКА Николай Бодуров. Тази награда е изключително голяма чест за мен. Специално тази награда с името на този
Велик българин, български футболист, едно голямо сърце, всички знаем какво е Трифон Иванов за България. Много съм радвал се, че са гласували за мен за тази награда. Благодарен съм на всички. И тя ми дава и стимул за да се развивам в бъдеще, за следващите 20 години футбол пред мен, дето има. Да играя на още по-високо ниво. Благодаря на всички, че играят. Легендата на Левски Георги Иванов бе отличен с награда за цялостен принос към футбола. Бях изненадан от наградата, която така организаторите ми връчиха. Смятам, че все още съм млад за цялостен принос. Надявам се в бъдеще да постигаме други цели от това, което сме се насочили. Да поздравя футболистите, които така са номинирали. Все пак това са най-добрите български футболисти. Да имат късмет, да бъдат здрави и още по-големи успехи. Ивана Найденова от Национална спортна академия Васил Левски взе статуетката за най-добра футболистка.